Здравейте! В днешното видео ще направим кратко ревю на улея за промиване на самородно злато на френската марка XP. Модел е VS1. Сега ще видим и какво има вътре в кутията. Ето го и него. Само 560 грама. Лек, компактен, лесно преносим. Изработена от UV-резистентна пластмаса. Разполага с две основни зони. Първата е така нареченото приемно. Втората е същинската, в която имаме 40 броя Vortex гнезда, в които се получава завихрането и отлагането на материала. Сега първо ще разгледаме първата зона. Това е така нареченото приемно, тази част, в която се поставя материала. Виждате, че в нея имаме едно набраздяване. Това са малки пракчета. Също така се наричат и огледало. В тази зона може да видим какъв материал постъпва вътре в улея. В края на приемното имаме три пракчета, които са много удобни за задържането на случайно попаднали предмети. Например, по-големи клони, които биха развалили потока на водата надолу към основната част. За тези, които са запознати с стандартните улеи, знаете, че в втората част на улея нормално имаме стелка, която може да е изработена от гума, от полиуретан, също така миньорски мъх. Тук в случая имаме щамповани въпросните Vortex гнезда, които работят последния начин. В момента, в който се постави материал в приемното, заедно с вода, той преминава през приемното, попада във втората зона и тук се получава едно завихряне. При завихрянето златото и тежката фракция почва да попадат в въпросните гнезда, тъй като в тях има малки дупчици, които виждате в момента. Там се получава чрез гравитацията и това въпросно завихряне. В смисъл, материалът той няма как да излезне от там, освен ако не бъде преобърнат улея. И именно поради тази част, както вече споменах, е хубаво да бъде закрепен. Може да използвате тези дупки, които са за пренос, както и предните, а също така може да бъде застопорени с по-голям камък, който е поставен отгоре върху него. След малко ще видим и по какъв начин бихме могли да работим с улея на XP, дори и при изключително слаба вода. Видяхме, че улея се справя отлично дори и в такива условия на безводие. Определено си заслужава за вземането на проби, тъй като имайте предвид, че за да можем успешно да работим с леген на подобно дере, това означава да отделим страшно много време в изкопаването на дупки, в които да се събере вода, за да имаме възможност да промиваме. И на всичкото отгоре те трябва периодично да бъдат изпразвани, за да има как процесът да продължава.
Златото, което успя да лови, е доста ситно. Определено смея да твърда, че е доста добър за такива условия. Също така е подходящ за употреба като концентратор, когато имате по-голяма машина, като драга, хайбенкър, по-голям улей, събрания шлих, спокойно можете да го промиете. Ако някой се притеснява, винаги имате възможност да поставите в задния край един от легените и след това да проверите дали случайно има някакви загуби. Ние така или иначе това нещо го проверихме преди да започнем с видеото и смея да твърда, че поне в нашия случай нямаше такива. Имайте предвид, че подходящия наклон е около 7 до към 9 градуса. При това положение работи оптимално. Колкото по-малко вода има, съответно и наклона става по-голям. И така. В общи линии страхотен продукт за по-пресечен терен, за хора, които искат да взимат проби без да промиват с леген, за начинаещи, както и за деца. Надявам се видеото да ви е било от полза и ви благодарим, че ни гледахте. Лек ден!